31 март. Те ще гледат лицето му. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им. Откровение 22.4. Когато Моисей е умолявал Бога: покажи ми, моля, славата си, Бог е отговорил: не можеш да видиш лицето ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. Моисей не е можел да види разкриването на славата на Божието лице и да живее, но на нас ни е дадено обещание: те ще гледат лицето му. Когато Моисей е слязал от планината, където му е било дадено да види Божията слава, лицето му е блестяло така, че Аарон и всички деца на Израел се бояха да се приближат до него. Сега не можем да гледаме Божията слава, но само след като го приемем тук, ще можем един ден да го гледаме лице в лице. Бог би желал да държим погледа си насочен към Него, за да не гледаме на нещата от този свят. Днес, чрез общуването, живота и характера си, избираме кого да имаме за наш цар. Небесните посредници се стремят да ни привлекат към Христос. Въпреки че сме грешници спрямо Божия закон, а ако се покаем с вяра, Бог може да върши чрез нас Христовите дела. Когато се е възнесъл нависоко, Христос е изпратил своя представител като утешител. Този представител е до нас, където и да сме, наблюдател и свидетел на всичко казано и направено, готов да ни защитава от атаките на врага, ако желаем да се оставим под Негова защита. Но трябва да вършим нашия дял и тогава Бог ще извърши своя дял. Когато сме поставени на изпитание и страдание заради Него, Утешителят ще стои до нас, напомняйки ни думите и поученията на Христос. Името ти записано ли е в книгата на живота? Само гледайки на Исус, Божия агнец, и следвайки Неговите стъпки, може да се подготвите да срещнете Бога. Следвайте Го и един ден ще вървите по златните улици на Божия град. Тези, които посвещават живота си в служба на Бога, ще живеят с Него през безкрайните векове на вечността. Той ги приема като свои деца, казвайки: влезте в радостта на своя Господ. Короната на безсмъртието се поставя на челата на победителите. Младежки инструктор, 20 август 1896 година.